Изпълнявай! Така, първо правило, добрата дуспа е била правилна. Вкарваната дуспа. Колега? Който вкарва... Така, така. Удар с лева. Ай, като си обещал да видим. Връщаш грамотата. Няма да спокойно, не се тревожи. Не сега да се развълнуваш. Концит. Малко. Защо? Защото имаш повече. Ъгли. Концентрираш. Така. Штатката може да има възможност, защото тялото не си позволява. Продължава да пускаш. А ти, Иване, ти ли гледай сега там какво обяснява Свичко?